Здравейте, приятели! Това е новото ми видео. Надявам се да ви бъде интересно. Както сте разбрали от заглавието, то е "Направи си сам проект". Това е една чанта, която аз исках да си направя от много време за пролетта. Приятно гледане! Необходими са ни шивашки принадлежности, разбира се, конци, игли и кърфици, парче плат, което да използваме за хастар, парче стари дънки, декорация, която да сложим върху чантата, веришка, която ще използваме за дръжка, две метални хълкички, ножица и папка от плексиглас или някакъв вид пластмаса, за да може да перем без проблем. Започваме от външната част на чантата, именно дънковата. Измерваме размерът, който искаме, тъй като при моя плат има шев точно по средата и измервам така, че той да се падне точно по средата, а не в страни. Размерите ще напиша долу в описанието, за да може да ви бъде по-лесно. След като сме измерили няколко пъти, за да бъдем сигурни, започваме да режем, като оставяме по 1-2 см повече. От малките парченца, които ни останаха, изрязваме две съвсем малки ивички, които ще ни послужат, за да закрепим металните хълкички. След това повтаряме същите размери и върху хастара и изрязваме и от него парчето, което ни трябва. Започваме с шиенето, правиме един шев на хастара, който е отстрани. Измерваме от дъното на чантата нагоре 20 см, тъй като това е дълбочината на нашата чанта и там ще сложиме двете метални хълкички. След като всичко е добре измерено, а малките дънкови ивички подгънати, пришиваме хълкичките към чантата. След като сме минали 3 шева на чантата, които са ни необходими, я обръщаме и изглежда така. Важно е в ъглите от вътрешната страна да се отрежат самите ъгли, тъй като иначе няма да стане хубав ръб.
варет и на пластмасовата папка. От нея изрязваме точно толкова, колкото ще бъде размерът на чантата ни, за да може да я сложиме в задната част на чантата, между хастара и дънковия плат, за да може тя да стои винаги изправена. Пришиваме пластмасовото парче към външната част на хастара, като правиме просто по един малък бот в 4 ъгли, така че да не мърда. Продължаваме с пришиването на хастара към чантата. Пъхаме дънковата част в хастара. Правиме един шев по целия горен ръб. След като сме готови, обръщаме хастара нагоре. И ако декорацията, която ще използваме, трябва да се пришие към чантата, сега е моментът, в който трябва да го направим. В случая аз съм избрала тази нашивка, която трябва да зашия на капака на чантата. Внимавам, разбира се, да не хвана и долната част на чантата, когато зашивам. След като и декорацията ни е готова, остава да направим последният шев, а то е на хастара. Пъхаме хастара навътре и чантата ни е почти готова. За тази чанта аз не използвах копчета или ципове, но вие, разбира се, може да сложите по вашия избор. Слагаме дръжката и чантата ни е готова. Приятели, надявам се видеото да ви е било интересно и да пробвате идеята сами вкъщи. Ако го направите, не забравяйте да ме тагнете в Facebook или Instagram, за да мога да видя вашите произведения. Чао!